Декларирайте лесно, бързо и без грешки. Здравейте, аз съм Зоя Маврова. Добре дошли в PayTax BG. Ако подаването на данъчни декларации ви се струва сложно, отнемащо време и изпълнено с неясноти, вие сте на правилното място. PayTax е вашият надежден помощник за бързо, лесно и коректно подаване на всякакви данъчни декларации. Независимо дали имате доходи в България или чужбина, нуждаете се от данъчни облекчения или подавате декларации за наем, рента или арента, ние сме тук, за да ви улесним. Защо да изберете PayTax? Спестявате време, няма нужда да попълвате сложни формуляри, избягвате грешки. Нашите експерти гарантират, че всичко е попълнено правилно. Получавате максимума. Ние ще ви помогнем да се възползвате от всички данъчни облекчения, които ви се полагат. Как работи PayTax? Първо, избирате и купувате услугата, която ви е необходима. Второ, получавате имейл с инструкции за документите, които трябва да предоставите. Трето, при нужда ви съдействаме да набавите необходимите документи. След което ние подаваме декларацията и ви информираме, когато всичко е готово. Разгледайте нашите услуги на PayTax BG и оставете сложните данъчни задължения в ръцете на професионалистите.